Добро утро, уважаеми зрители! Ние сме Павел Колев и Христо Стефанов. Започва лотарията с касови бележки на Националната агенция за приходите и само след минути един от вас ще спечели страхотна награда. За да разберем кой, ще стартираме разбъркано на всички участници. Днешната награда е един невероятен смарт-часовник, който освен че отмерва времето, може да отмерва и вашия пулс. И това не са единствените му функции, разбира се, но няма ни стигне времето да изберем всичките. Така е, с такъв часовник зарадвахме миналия понеделник Еленка Димитрова от Добрич. Надяваме се, че вече е разгадала всичките му функции. Ако и вие, уважаеми зрители, искате да спечелите една такава страхотна награда, докато пазарувате, плащате си сметките или просто носите дрехите на химическо, например, това е само да искате касовите бележки, когато плащате. И след това отивате на kasovbon.bg и ги регистрирате, като въведете тяхната стойност, дата, час и готово, вече сте в играта. Всяка бележка носи 3 шанса за печалба. Веднъж играете за седмичната награда, веднъж за месечната награда от 2000 лева и веднъж за годишната награда от 50 000 лева. С минимум усилия можете да спечелите ежедневните си разходи. Да видим кой ще е днешния късметлия. Айде. Ти си. Аз ли съм? Да. Добре. Чик. Чик. И това е АПФ от град Петрич с бележка сума 5 лева и 60 стотинки. Честито. Честито и от мен. Напомняме, че всички бележки се облагат с данък. Закон го изисква. Все едно сме го репетирали. Да. Това беше всичко от нас. Следващия понеделник отново ще сме на линия и отново ще подарим един супер часовник на един от вас. Не забравяйте обаче, че трябва да пазите бележките си, защото в случай, че ви изтеглим, трябва да ни я представите. Имате цяла седмица да регистрирате колкото си искате бележки и да стискате палци да спечелите. Чао! Чао!